Така, здравейте ви, Бокс. Много добре си прикарваме. Той ще ме би пак на това, защото съм също от барите. Говорим за Тишо. И да, аз съм тук. Здравейте, мои верни. И великия Мариан. Така. Не знам дали да правя още с мене. То кот е фуликъв, там ще го махна. Нямам доверие. Аде. Да. Ще влезе. Готов. Ти готов ли си? Почти. Почти. Изграда. Имам да проверя всичко. Аре. Опа. Айде. Кажи нещо хората тъпеят. Какво да кажа? Сега ще играем матч, в който ще падне. На градски стадион Ловеч. Защото Game Ranger ма познаме домакин. Да видим сега какво ще стане. Да видим победата ми. Не знам! Виж ги, бе! Виж ги колко са зле. Оф! Нямам думи. Нямаш думи, а? Още в самото начало на матча нямам думи. Нормално. Само една дума, че са слабаци. Ако те бия, това ще е чудото на чудото. Най-голямото чудо, което да без геймърс ти ви е виждал. Ами ако Литекс победи, какво ще стане? Ако Литекс победи, ще стане очевидното на най-очевидното. Очакваното стана. Да, очаквано. Аутсайдер. Си аутсайдер. Айде, гони ги всички ти. Да. Ела, кокията им да ева. Всички ти казах да ги изгониш. Да, ти ли ще кажеш? Да. То е по-добре от оня. Ти. Някакъв си Христоянец за... Евелин Попов. Това е Евелин Попов. Той навлиза в наказателното, но с невероятна защита. Иван Иванов. Спас Делев. За Стоянов. Той за Александър Попов. Някой ми звъни на телефона. Това сега ги е! Ама, мамо, кажи. Седме Злагате на се. лаптопа преди 15 минути. Добре сме. Да. Дами и господа, стана на излагат. Добре. Бога на излагат. Покажа. Абе. Пускай го е. Пускай го е, човек. Ехо! Да, господа, както става горе, как си е? Тук съм. Ай, какво си? А какво стана, бе? Тъч. Де беше, човек? Изложи отбора. Майка ми не Отбора. звънеш. А? Ама още спи. Майко. Саид Ходжа, майко. Янев за Александър Попов. Той навлиза в наказателното. Попов! И спасяване. Как си вика като някакъв гаган? Попов! Какво Попов? Попов! Ами, какво да направят? Това е Попов. Коментаторите се оживяват. И Ари да е нещо, няма я силата, която имаше в Реал Мадрид. Пак ми звънят. Какво правиш, бе? Човек.
тук само. Да. Къде беше? Ами, звъняха ми пак. Янчев. Аз не дигам като ми звънете с него. Йордан Тодоров. И Нямам да се оттърва от конвертирането. Да им тук сега. Хората ще се смеят в коментарите. Стоянов. Стоянов шутира. И великия вратар Урош Голубович. Смотана защита! Тук сега! Стигаме! Това беше невероятен пропуск в екипа на ЦСК. Къде? В екипа на ЦСК. Отряда на ЦСК. Сега Стоянов. Янев! О, тиганя! Нарушение, сега тук... О, Кири Стоянев! Янев Кири ще Стоянев! И това греда! Какво чудесно изпълнение! Това беше просто един Стоянев си невероятен го пропуск гръмки. и чудесно изпълнение. Но да не забравим, че Чавдаров се хвърли на правилното място. Какво Чавдарова? Той не направи И щеше да спаси. Градата спаси. Не той. Казах ти Стоянов, вратата сама ще подбра в него. да Силва. Неточен пас. Баес. Тодоров. Александър Попов. За Стоянов. Стоянов навлиза в наказателното и това е кране. Отново Голубович с прекрасна намеса. Да. Александър Варди, Попов. бе. Отново в наказателното. И отново Голубович. Тук обаче. Нема му ЦСК със сериозен натиск, ама само изпускат, както в българския футбол, реалния. Когато е честен матч, когато атакуват, изпускат. Тук ако беше някой съдия, ще да каже, че топката е влязла в гол линията. Да, ама няма съдия, който да го направи. Саид Ходжа. Саид Ходжа е бивши. Гален Петров, за да Силва. Той тук сега разбъркване и игра с ръка. На Иван Иванов. О, да. Перфектен шанс отново за Янев. Както разбрахте, Янев преди малко създаде опасност. Топката минава на Този път вратата. не създаде нищо. Този път ние ще коментираме за вас от Ring.bg. Аз съм то Шабанс. Не, аз съм онзи Стефан, какъв беше там? Аз съм Стефан. Димитър Борисов. Аре. Промани го това, бе. Така, Янев. Александър Сакън, Попов. Сакън. Оф, майко, каква грешка от страна на ЦСКА. Просто нелепа грешка от страна на чурбарите. Фен съм. Кочина. Леба, кочината ви деба. Ай, да. Тук сега нещо стана. Александър Попов. Отново шанс за ЦСКА. Попов. Попов! Топката там беше за Спас Делев, но той беше накосан да шутира, когато футболист на Литекс го спря в последния момент и изчисти. Николай Бодуров за Саид Ходжа. Саид Ходжа, топката му е взета, обаче е задържана от страна на Литекс. Александър Попов. Задържана. Какво? Делев. Делев навлиза в наказателното, отначало загуби. След това отново шутира и отново невероятен пропуск от ЦСКА. Нека да го видим отново. Спаси. Вратаря. Отново Голубович с прекрасна намеса. Тук обаче Да. нека да видим това. Шанс за Литек за контратака. Това е засада. Досяга на засадата на този съдя. Малумнически съдя. Топка за Янев. Той е за Баес. Баес е много талантлив футболист на ЦСКА. Баще, как играеш ще и силно в този матч, бе. Сега тук центриране за футболист на ЦСКА. Мартинак иска в този матч. Да, този път ЦСКА взеха натиска, но сега шанс за контратака от Литекс. И Литекс е готов. И това ще бъде 1-0! Не, вероятно. Тъпия паршив вратар спасява. Корнер тук за Литекс. О, много слабо. Много слабо. Такава е. Просто Не така нямам думи. Просто нямам думи. Това е срам. За кой? Не и аз направих най-после За атака. теб. Минев. Не и аз направих най-после атака.
спечели тъч. Не. Де там бе? И Как ти умени си, бе? топката излиза в корнер. Или да. Стоянов. Тук сега опит за удар от воле. Топката рикошира и Опит за право удар. в ръцете на Урош Голубович. Будуров. Саид Ходжа. Йоу. Ба, тия футболисти. Стоянов. С стегнали като герам. Да им тук Стоянов какво е намислил? Загуби топката. Илия Стоянов. Дасилва. Попов. Евелин Попов за Дасилва отново. Той се премести по другото крило. Фабио Дасилва. Фабио Дасилва. Будуров. Ето този път, че Литекс натискат. Но ЦСКА защитата им този път се справя. Някакси. Спас Делев. Тук. Опит за пас по другото крило, който не се получи. Будуров. Тук Литекс объркват ЦСКА. Както винаги. Да, с тези пасове. След множеството пропуски на ЦСКА, явно матчът ще завърши 0-0, но има още няколко минути. Няма как да завърши 0-0. Ще видим тук. Шанс за атака. Пуси атака. И тук! Спасяване отново на Чавдаров. Вратар спасява. Да видим тук отново корнер. Отново леко изпълнен. Оня мизерник, дами и господа, Прешивия спаси. Опа. Александър Попов. И сега, дами и засада. Засада. Чисто. За малко ще спирам матча. Добре. Тука ли си? Не ме трябваше да отида до топката. За малко. Петър Занев. Дълга топка. Будуров задържа. Хубав пас. Това ще е атака. И спасяване отново на Чавдаров. Чавдаров. Чудър. На Чудър. Топката, въпреки че излизаше. Чавдаров излиза и буксира. Тук опит за прехвърляш пас на Чавдаров вече си е на мястото. За първи път. Не знам колко време ще даде съдята като продължение. Една минута. Една минута за Литекс сега да атакуват. Не успяха футболистите на Литекс. Сега шанс за ЦСКА, ако си отиграят. Не успяха. Отново този път натиска в полза на Литекс. Тук нещо стана. И топката у Литекс, които отново спасяване на Чавдаров. Това беше Дока. Дока с невероятен пропуск. Топката мина през играчите на ЦСКА и на Литекс. Сега тук ЦСКА имат възможност да атакуват. Няма засада никаква! Тодоров сам срещу Голубович! Голубович пак изрезе по-добрия. И това е край на първото по време. 0-0 между Литекс и ЦСКА в невероятни сега почна второто по време. Начало на второто по време. Сега тук нека да видим. Янев. Край на първото по време, айде начало второто. Фабио Дасилва. Саид Ходжа. Какъв Фабио Дасилва, бе? Казва се Франциско Дасилва Дока. Опа! Опа! Чавдаров дали ще спаси? И Чавдаров и този път спасява! Що ни беше и там, бе? Чавдаров и този път с едно невероятно спасяване и изчистване в състава на ЦСКА. Отборът на ЦСКА, дами и господа. Ето какво е това. Това става и в българския футбол. Литекс показва европейска игра. Показва, че заслужава да шампиона. Тия червено-бели цигани си заслужават. Ето това. Александър Попов бива изклонен. Апостол Попов, бе, какъв Александър? Кладенец. Кладенец Попов. Опа, и трите ми паузи се изминат и няма да мога да сложа някой в атака. О, Чавдаров! Не беше избил, бе, Много мощен вратар е Чавдаров, дами и господа. Девствен. Сега тук ЦСКА ще трябва да играе с един нападател. Коста Янев обаче! Янев! И отново Урош Голубович! Ето Урош Голубович, няма го преодолееш.
Ето това става в българския футбол. Невероятни дербита. Тук сега отново Голубович. Отново Голубович, дами и господа. Отново не могат да го преодолеят Голубович. Сега тук Ивелин Попов. Ивелин Попов атакува. ЦСКА избиват. Да, избиват ЦСКА. Постоянев. Опа. Ивелин Попов. Това обаче изглежда опасно. Шанс за атака. И ето, че тази атака се осъществява. Не, тъпата кучка спасява. Чавдаров невероятно, по невероятен начин се хвърли. Сега тук Стоянов атакува. Илия Стоянов в шанс за контратака. И никаква контратака. Изгуби топката. Видим тук Саид Ходжа. Ходжа с хубав пас. Муши се казва. Не, Чавдаров! Това не е гол! Какво дерби само? Наистина хубав матч. 0-0 обаче продължава да е тази среща, въпреки пропуските на двата отбора. Не там бе, Попе! ЦСКА са с един човек по-малко и явно това ги затрудни да атакуват. Сега обаче има шанс. Изгубиха топката. Дали Литекс ще се възползват от това, че ЦСКА са с човек по-малко? Ще се възползват много лесно. Или пък ЦСКА, въпреки всичко това, ще спечели? Не, няма да стане. Ще видим! Ивелин Попов! Попов! Това Попе, давай, Попе! Стига, бе, това мъжен вратар. Чавдаров и Урош Голубович могат да станат играчите на матча. Тук сега да видим какво е, корнер или... Корнер! Отново корнер. Изпълняване на този корнер, игра с глава и Чавдаров. Корнерите, аз не мога да бия нещо опасно вече. Този беше опасен. Да, този беше малко по-опасен. Брат. Не там бе, защо толкова слабо е? Тук сега нека да видим. Нещо ми лаги, не знам що. ЦСКА отново топката е в тяхно притежание и печелят тъч футболистите на Мариан Николов. Да. Мариан Николов прави играта на ЦСКА, дами и господа. Речи си, че ЦСКА вече са малко по... Матч е на 8 минути обаче сме го служили. Да, ще бъде доста дълъг. Аз съм виновника. Тук сега нека да видим игра с ръка на футболист на Литекс. И часа е... тук сега ЦСКА имат възможност да спринтират. Известно време и лаги. Шути Голубович отново с намеса. Крале! Но и без това от ЦСКА нямаха възможност. Голубович боксира. Там идва Коста Янев. Всичките футболисти на ЦСКА са в наказателното на Литекс, но губят топката и може да се сгрешат. Не, Коста Янев задържа, центрира и това е гол! Не! Гол на ЦСКА! Не може да е истина! Илия Стоянов, това не може да е истина, дами и господа! Да, не може наистина да е истина! С загуби от 5 на 2. Ама той без това ми лаги на мен! След загуба от 5 на 2, ЦСКА повежда на Литекс. И то в Ловеч? Да! Това е чудото на живота. Не, обаче долу! Атака! Спомням в наказателното и няма да успа. Да, трябваше да има. Шанс за атака! И не! Това трябваше да е автогол, бе! Ама топката ни влезе в вратата. Какво за малко да стане автогол. Какво дерби, дами и господа? Зрители на The Best Gamers CV. Няма да загубяха. Ще видим. ЦСКА с последен напън за 2 на 0, с който да спечелят малко повече инерция. 2-0, ти... Центриране! Никой не можа да сече.
Имаше един, ама обаче... Това центриране беше много добро, обаче тъпия нападател на ЦСКА не успя да засече топката. Топката е върната назад от футболист на ЦСКА. Той И направи сега, грешка. футболистите на Литекс вече Направи се станат силно. ужасна грешка. Тук Аре, стига, бе. топката е изчистена. Да е тук сега. Много невероятно. Стига, сега Мадрид има победи по това време, пък сега ма повеждаш. Това е просто невероятен матч. И тук отново Чавдаров! Просто невероятно. Топката е изчистена там. Да. Аре, момчета. Да видим какво ще направят футболистите на Литекс. Ала, що ми се изпречваш на пътя, леба, майка ти деба? Остава на малко повече от 10 минути. 11 минути до края на срещата ЦСКА. Сега ще се опита да задържи своята Литекс предсина. натискат! И ЦСКА обаче блокират при шансовете за удари на Литекс. Всички играчи на Литекс са в наказателното на ЦСКА. Защото Обе, къде пише, бе? Ти Стоянев, ти си малумен. Тук сега да видим футболистите на ЦСКА. Шанса атака Йордан Минев. Илия Стоянов. Стоянов губи топката там. Голубович. Литекс трябва да намерят шанс за атака. Виждате как тичат и в последните минути станаха доста силни. Миняка! Но Чавдаров е на точното място при всяка атака. И при всеки шут от... Не, честно, тук по време вземи лаги нещо. Тук сега... Какво ми пуши, бе? И на мен ми взе да ми лаги. Ето, че лага се оправи. Не, пак се върна. Корнер. Ето това е един от най-опасните възможности на Литекс. Да видим какво ще измислят. Това би трябвало да е още един корнер. Не. Да. Не толкова слабо е! Смотаняк. Опа! И засада. Литекс, дами и господа, трябва да търси бързо... Задължителен гол. Възможно за Литекс! Ще бъде ги! Не! Ти да пропусна! Това не е гол, дами и господа, не! Как може? Невероятен! Огромен пропуск! Просто невероятен пропуск в състава на Литекс. Шанс още една атака. Бързо тичите! Чавдаров! Пак, що биш толкова... Майко! Да видим колко време ще даде съдята. Невероятно дерби, невероятен начин. Дай повечко! Тичайте бързо, тапаци! Тичайте! Една единствена минутка за Литекс. И това! Ще гледаме продължение, дами и господа. Последната минута Литекс изравнява резултата! Ще гледаме продължения. Урекна ми, бе! Оре! Литекс, Голубович. Само Литекс. Това беше един от най-величествените мачове в А-група, дами и господа. Най-великия. Да, Сега в А-група не мога да направя такъв зрелищен матч. вярно е. Но сега тук. Топката е изчистена. Ай, свири, ама умник. Съдята явно... Не свири. Трябва да свири, но той не свири. Да му свири нас. По-точно. Тук! Давай! Гол! Литекс се изненада много неприятно ЦСКА в последните минути. Литекс какъв? Ето не какъв гол. Каква изненада? ЦСКА преклони глава отново. Отново. Ударих си носа.
ЦСКА отново не можа да Ритъч изварди ЦСКА последните минути. Какъв подол трик само. И довиждане до следващия път. Чао.